Здравейте, искам да ви покажа как се правят маслени бисквитки. Тук ще замеся тестото съвсем така на ръка. Имам масло, яйца, брашно, смлени ядки и аромат от ванилия, естествена ванилия. Шушулката смлях после на ванилова захар с пудра захар. Сега ще ви покажа как се получава тестото. Когато масленото тесто се съедини в основна вече маса, не бива да се меси твърде дълго, тъй като маслото се загрява от ръцете и губи пясъчната структура на тестото. Затова е важно вече, когато съедините добре съставките, да спрете да месите. Това е консистенцията на тестото. Сега ще отделя няколко части от него, като ще добавя различни вкусове. Може да направите с какао, шоколадови парченца и ядки, с малко джинджифил, лимон и портокал. Така че ще имам няколко насоки. За съжаление нямам вкъщи канела. Иначе бих могла да направя и с канела. Ето тук ще замеся малко количество с какао. Опитвам да не използвам вече толкова цялата длан, за да не затоплям повече маслото на тестото, колкото е възможно. И е добре да се охлади преди да се употреби за бисквитите. Поне около час в хладилника, преди да продължите да го обработвате. Тук ще замеся тестото с шоколадови парченца и ядки. И сега ще сложа джинджифил, портокалова кора и малко лимон. И това последно парче от тестото ще оставя в основния му вид. Сега ще ги прибера в хладилника за 1 час. Когато охладите тестото, трябва леко да го размачкате с ръце, така че вече да може да бъде обработвано. След това да го разточите и да започнете да изрязвате вашите бисквитки. Ето така разточвам тестото, приблизително около 3 мм и половина. Може и малко по-малко, ако ги правите слепени, така че да не бъдат твърди дебели. Може да си ги слепите с някакво любимо сладко. Много подходящо е сладкото от кайси или сладко от ягоди. След това подреждам в тавичка. Ето така ще разточа основното тесто. В него също има смлени бадеми, така че то е достатъчно вкусно да бъде употребено по този начин. Сега от него ще направя тези двойни бисквитки, които след това ще слепя с сладко. Ще щампувам звездички. След това ще ги разделя на брой и в едната половина ще щампувам втора по-малка звездичка, така че в средата да остане дупка. Ето такава. Приблизително да съответства на ъглите. След това тази звездичка ще бъде залепена върху основната звездичка със сладко. Опитайте да ги принесете внимателно, така че да не се разтеглят, за да могат след това добре да бъдат положени върху другите. Ето искам да ви покажа още един модел за кръгли бисквитки, които се слепват с сладко. Ето така, като ги направите, и ако имате някаква тръбичка, която да им изреже 3 дупчици, просто е важно да може да избутате след това тестото и добре да има отвор. И след това тези отново се залепват заедно с сладко, като сладкото се показва през дупчиците. Много е хубаво да ги оставите един ден да престоят, защото те много омекват от сладкото. Получават тази влага, която направи консистенцията още по-приятна и направо се топят в устата. Сега ще ви покажа как да си направите двуцветни или шахматни бисквитки. Трябва леко да размачкам, защото е охладено тестото. Когато то е охладено, позволява да бъде нарязано на ленти, така че те ще са ви необходими, за да може да направите тази шарка.
За да направим тези бисквитки, ни трябва да разточим един основен лист, в който ще завием фигурките. Аз ще направя по един от всеки, така че веднъж ще са кафеви отвън и веднъж бели. Ето така започвам да редувам лентите, които направих. В случая ще направя 3 реда. Трябва да ги слепите добре, без да ги намачквате твърде много, за да не загубят своята позиция. След това трябва да ги завием изцяло в тестото. Като сега ще завъртя още веднъж тестото, така че да имам покритие на всички 4 страни. Тук ще отрежа излишното тесто. Като тук трябва да охладите сега тестото, така че ще бъде много добре нарязано, когато то е охладено. Аз в случая ще ви покажа как те изглеждат в разрез. След това приблизително на тази дебелина може да ги изрежете. Ето така изглеждат след това бисквитките. Сега ще направя и белите по този начин. Ето тук ще повторя тази процедура с бялото тесто, така че те ще бъдат бели във външния си слой. Ето тук отново ще премахна излишния кант и ще нарежа отново бисквитките. Ето така изглеждат белите, а така изглеждат кафевите. Сега искам да ви покажа и спиралки, които може да направите. Сега отново ще трябва да разточа 2 листа от двата цвята. Двата листа трябва да са приблизително еднакви на големина, така че да съвпадат един върху друг. Съвсем леко ще ги притисна, само за да залепна. След това ще навия тестото, така че то ще започне да се навива в спираловидна форма, така че двата цвята да образуват спиралка. За съжаление не е охладено сега и разрезът не се получи перфектен, но в този смисъл се получават спираловидните формички между двата цвята. Ето тук ще ви покажа още един вид за коледни бисквити. Това е парченце от тестото, което трябва в средата да остане по-дебело и да заоблите малко връхчетата. След това, когато ги изпека, ще ги потопя в половината в шоколад. Аз тук съм приготвила кувертюр, който ще разтопя и ще правя половината от бисквитката в шоколад. Може, разбира се, да поръсите
печена ядка, която сте надробили наситно. И така с едно тесто имате много разновидности бисквитки. Не пропускайте да си направите и меденки, без които не може. По Коледа всички ги обичаме. И сега ще ви покажа как потапим изпечените бисквитки в шоколад. Ето така, взимам бисквитката и я потапям в шоколад. След това ги слагам върху хартия за печене, така че шоколада да се втвърди отново. Белите ванилови сладки в основния им вариант ги слагам, докато са топли, в ванилова пудра захар, която бързо полепва по тях заради маслото и след това им дава много приятен аромат. Тази захар направих, както вече споменах, с шушулката, която ми остана от ванилията от бурбона. Просто я смлях с пудра захар. Така че те са много ароматни. Сега ще ви покажа и слепените сладки. Ето тук слагате просто сладко. След което залепвате бисквитката, така че част от сладкото да се покаже през дупчиците, съответно през звездичката. Ако сте направили форма на звездичка. Може, разбира се, да използвате пош за шприцоване, който много така подходящо може да нанасяте сладкото по бисквитката. Ето така изглеждат звездичките. И искам след малко да ви покажа как се изпекоха шахматните бисквитки. И ето така изглеждат няколко модела от бисквитките. За нас продължава печенето. На вас желая успех в печенето, така че хайде започваме да треварата и да покажете.